Здравейте, прекрасни хора, и добре дошли отново в моя канал. Днес с вас ще обсъдим една тема, която ми се искаше да снимам още миналата година, но точно тогава се отказах, тъй че мисля, че е подходящо да продължа с нея. А именно темата е самопознанието. Както виждате, моя канал, темите, които разгръщам, са ориентирани към вътрешния ни свят. Тъй, че смятам, че имам какво да ви кажа по въпроса и надявам се да съм ви полезна. Освен това, навън времето е много мрачно, дъждовно. Предполагам, че ако и вие гледате видеото ми в такъв момент, ще ви е много приятно да обърнете малко поглед навътре, тъй като самата атмосфера предразполага да чуем себе си. Тъй, че да започваме с темата. А между другото, само да вметна, освен това, което казах за времето, че пролетта е и много подходящ сезон да работим върху тези неща, тъй като пролетта се свързва с едно прераждане. Тези процеси са много силно обвързани един с друг. Себепознанието, промяната, смъртта и символичното прераждане. Тук говоря за символична смърт, разбира се. Аз от години чета литература на Карл Юнг. За тези от вас, които не сте запознати, той е психиатър и основател на аналитичната психология. За мен той беше личността, която събуди интереса ми към това да си задавам въпроси и да търся отговор на тях. И то на тези въпроси, които ми бяха неудобни, от които се страхувах. Това, което той има като теория е, че, както знаете, това е и доста разпространено в психологията, нашата психика, вътрешния ни свят се разделя на съзнавано и несъзнавано. Несъзнаваното, той определя, че има различни части. Един архетип на несъзнаваното е така наречената сянка. Дори името й напомня, че в нея има тъмни, сенчести места, които всъщност са скрити от нас самите. Това, че са в несъзнаването, означава, че ние не си даваме сметка, че те съществуват вътре в нас. Сянката съдържа онези неща, които сме потиснали още в ранното си детство, които не са били приети, да кажем, от нашата среда, в която сме расли, които е трябвало да потъпчем, за да можем да се адаптираме към другите. Въпросът е, че в един момент всичко това, което трупаме вътре в себе си, то не изчезва. Това е, което Юнг в крайна сметка прави като извод. Всичките тези неща, те не изчезват. Те остават в нас, само че са много дълбоко потиснати. Идеята на това дълбоко потискане обаче и къде се намира капана и защо е хубаво да работим по този въпрос, е това, че много често тези неща излизат на повърхността, но ние просто не ги усещаме. Да кажем, ситуациите, в които чувстваме, че целият свят ни е ядосан на нас. Това му се е случвало на всеки, предполагам. Имаш крив ден поради някаква причина, излизаш навън и почваш да се караш с всеки срещнат. Обаче вътрешното ти усещане е, че не ти си ядосан, не че ти се караш с тези хора, а че те се карат с теб. Те са ядосани на теб. Това е всъщност един от начините, по които излиза сянката, тези потиснати неща, или чрез проекцията върху другите, възприемането, че всъщност другите са това, което ние отричаме вътре в себе си. И да кажем, че това не е кой знае колко опасно със ситуацията, която дадох, но има неща, които толкова дълбоко сме потиснали, че те излизат на повърхността чрез нашите избори. Аз мога да ви дам тук пример, може би малко с моята история с медицината и с, примерно, желанието да бъдеш перфектен във всичко. Това идва от много ниско самочувствие, от страх, че няма да бъдеш достатъчно добър и затова трябва да компенсираш с този перфекционизъм. Смятам, че не само аз съм взела някакво решение от позицията на човек, който искал да компенсира даден дефицит в себе си, но ето виждате как опита да потисна чувството, че аз се възприемам за недостатъчна,
е избил в това, че трябва да правя нещо много благородно, трябва да помагам на другите, трябва да се жертвам за тях, трябва да правя тази саможертва. И оттам всъщност чувствам се недоволен с избора си, тъй като вътрешно това не е нещо мое. Това не е нещо, което ме радва мен. В крайна сметка човек трябва да може да признае пред себе си, че понякога се самозалъгва и не притежава всичките тези добри качества, които си мисли, че притежава, и може да притежава и лоши качества. Аз също мога да бъда злобна, аз също мога да завиждам, аз също мога да проявявам агресия, аз също мога да влизам в състезания с другите и да искам да доказвам себе си. Тоест тези неща са част от мен. И колкото повече ги потискам, колкото повече се правя, че не са част от мен, те толкова повече контролират живота ми. И идеята на това да работиш с янката е да приемеш, че да бъдеш човек означава да не си перфектен. Да бъдеш човек означава да видиш тези сенчести места в себе си и да признаеш, да, такъв съм и аз мога да нося отговорност за тези части, без да наранявам себе си или другите. Тъй като, да кажем, във възпитанието много често се потискат тези неща, тъй като едно дете трудно управлява импулсите си, а понякога и самите родители трудно управляват своите импулси, за да бъдат за пример на детето. С това се проявява това общо потискане, което всъщност до някъде граничи с колективната сянка, тъй като според Юнг има не само индивидуална сянка, а и колективна. Тоест, много от нещата са потиснати в цялото общество и вследствие на това са потиснати и в нас вътре. И колкото повече от тези неща видим в себе си, колкото повече неща успеем да си признаем, че сме, толкова по-истински става нашия живот и толкова по-автентични ставаме, тъй като това са части от нас. Ние може да искаме да се правим, че те не са, може да ги отричаме, може да ги проектираме върху другите, може да ги отхвърляме, но никога няма да спрат да бъдат част от нас в крайна сметка. Работата с янката изисква много търпение, изисква много честност, изисква много отговорност и може би една начална зрялост да можеш да понесеш това, което ще видиш вътре в себе си. Също така изисква да създадеш време и пространство и да я определиш за нещо значимо. Аз лично много се дразня, когато хората наричат тези неща незначими. Осъзнавам, че това е вид защитен механизъм от тях. Осъзнавам, че всеки се оправдава с това колко е зает, колко много неща има да прави, но всички сме заети и всички имаме неща да правим. Когато осветиш тези сенчести места, живота става много по-лесен и осъзнаваш, че много от тези отговорности, които поемаш, дори не са твои отговорности. Не всичко е едно безкрайно състезание за това кой е по-зает. Има много по-важни неща от всичките отговорности, с които си се нарамил и се опитваш точно да докажеш кой си ти, колко си важен, колко си заед. Един от методите, който аз ползвам за работа с сянката и за, така както нарекох, осветяване на тези места е воденето на дневник. Аз съм ви споделяла в предишните видеа. Мисля, че по-скоро съм ви го споделяла това нещо. Воденето на дневник е да позволиш твоите мисли да текат без цензура. Това е много важно. Сигурно, ако някой не го е правил до сега и започне, ще му се стори трудно, тъй като първоначално ще се появи тази цензура. Не мога да кажа, примерно, не мога да напиша в дневника колко бях ядосан днес на брат ми, тъй като той може да го прочете. Нали, ето това е вече самата сянка. Не мога да призная какво наистина съм почувствал. Идеята обаче с времето свикваш и виждаш колко много олекотява това мисловният ти процес, когато си готов да напишеш всичко без цензура. Просто това много освобождава вътрешното напрежение и така с времето, в по-дълъг период, може да се стигне до какво всъщност се крие вътре в нас и какво не признаваме в себе си.
Чрез дневника може да се проследят сцени, които се повтарят, да се открият нови емоции, желания да излязат на повърхността, които не сме знаели, че имаме. Също така, терапевтичният процес, работата в терапия е, да кажем, нещо подобно на това. Откриване на части от това, което стои под съзнанието. Препоръчвам, който има възможност, да работи и в терапия. Надявам се видеото ми да е било полезно за вас. Надявам се да съм събудила интереса ви, да вземете лист и химикал и да споделите малко от това какво сте преживели днес, какво криете, нещо, което знаете, че е вътре, ама не искате да го показвате на света. Имате право да го покажете на листа, имате право да си го признаете пред себе си и света няма да свърши с това. Пожелавам ви успех в тази работа и нека не я омаловажаваме, тъй като това е част от емоционалната ни интелигентност, а емоционално интелигентният човек винаги живее по-добре и се чувства по-добре и подбира по-добре за себе си. Това, което ме водеше мен в тази работа, е точно желанието да правя осъзнати избори. Да знам с кого искам да общувам, да знам какво искам да работя, да знам как искам да съществувам, да знам как се чувствам вътрешно. Всичките тези неща стават чак когато започнем да си позволяваме да ги видим. Благодаря ви отново за подкрепата. Радвам се, че отново сме заедно тук. Ако видеото ви е било интересно, полезно, ако ви е накарало да се замислите, харесайте, коментирайте и се абонирайте за канала ми и ще се видим следващия път с подобна интересна тема.